Добър вечер, дами и господа! Казвам се Вероника Цветкова. Благодаря ви, че сте тук. Имам възможността да ви представя една тема за успеха в кариерата. За изграждането на успешния мениджър. Обикновено, израстването в кариерата се измерва с заемането на по-висока и отговорна позиция, като ръководните длъжности са най-често срещани и предпочитани. Дали обаче човек притежава необходимите качества и умения за това? Това е въпросът, който всеки трябва да се зададе, преди да се устреми към мениджмънт позициите. Следователно, всичко започва от нашия характер, от самооценката на нашата личностна характеристика и нагласа. Първата характеристика, от която зависи изграждането на личността на мениджъра, е самосъзнанието. Да разбираш дълбочина собствените си емоции, нужди и енергия е първото условие да се развиваш като успешен мениджър. В основата на успеха на един мениджър са неговите нагласи и убеждения. Те определят отношението му към работата, служителите и организацията. Основните ценности за ефективност в управлението на хора и дейности, които мениджър трябва да е развил, са почтеност, морална отговорност, честност и етичност. Те печелят доверието в екипа. С тези качества е свързана и емоционалната интелигентност на мениджъра. Позицията на мениджъра изисква самообладание, способност за контролиране на гнева и избягване на агресивното поведение. В ежедневието на мениджъра има поредица от стресови ситуации, към които трябва да се подходи с емоционална зрялост. Качествата, гарантиращи растеж на мениджъра, са страст, решителност, жизненост, бизнес морал и целеустременост. Успехът на един мениджър не е само в организирането на бизнеса. Човечността му е движещ фактор, за да поведе хората след себе си. Следователно, отношенията ръководител-подчинен са в основа на успеха на организацията. Ако мениджърът използва само законната си власт към хората, които ръководи, то това няма да помогне. Следователно, един бизнес план може да се постигне тогава, когато мениджърът сътрудничи с екипа си. Позицията на мениджъра предполага да бъде емпатичен, съпричастен към нуждите и чувствата на другите, да бъде загрижен и подпомагащ. Само тогава той може да упражнява ефективно лидерство и да води екипа си към постигане на целите. Всичко това отразява културата на мениджъра в общуването му с хора. Това са уменията на мениджъра да делегира задачи, да мотивира, да дава конструктивни препоръки и всичко това да прави с любов и уважение към екипа си. Повечето мениджъри управляват хората чрез правила, знания и авторитет, но тези, които често биват окачествявани като родени лидери, притежават най-важното качество – харизмата. Харизматичните мениджъри умеят да общуват, да дават личен пример, поставят предизвикателни цели, вдъхновяват. Харизматичните лидери привличат хората и им помагат да постигнат успех. Освен качествата, успешният мениджър трябва да бъде компетентен. Умението да ръководи е основна функция в управлението на мениджъра. Основните умения на мениджъра са да планира, да организира, да направлява и координира, да измерва резултатите, да контролира работата на екипа, да ръководи целият процес. Ефективните мениджъри са визионери. Те умеят да предвиждат промените и да изпреварват бъдещето. Това им дава предимство пред останалите. С управленските функции на мениджъра е свързано и умението да решава конфликти и да води преговори. А това е резултат от изградените качества и умения. Въпреки дългия списък с качества и умения на успешният мениджър, той е само една отправна точка при назначаването и промотирането на един ръководител. Истината е, че хората не се вместват в рамки и няма точна формула за това кой наистина ще бъде успешен. Но когато знаеш посоката и имаш смелостта да я следваш, то тогава